Заре? Къде е баба? Мими баба, Вики. Мими баба, Мими баба, Къде е баба Мими? Мими, мама, баба. Мими. Къде е баба Мими? Мама, Мими. Къде е баба Мими? Мама, Мими, мама, Мими. Мама Мими къде е? Мама, Мими. Тука. Мама, Мими. Баба, Вики, Мими. А баба Мими къде е? Баба? Баба, Мими. Баба, Мими, мама, Мими. Дали Мима. Майче, где майче? Къде е майча? Мамата, чачи. Заре, я се усмихни за снимка. Много хубаво се усмихваш. Кажи, как се казваш? Дали. Зали? Я кажи Велизар. Велизар. Дали. Да. Да. На колко си години? Две. На 2. Къде са ти подмишничките, Заре? 2. Подмишничките. Къде ти е гушката? Гучите там. И зъбките? Нослентото? Там. Ушите? Там носите. Косата? Косата там. Очичките? Тежите там. Къде са ти ногтите на ръцете? А пръстчетата? Везе. Две ръчички. Чао. Чао! Да си тръгвам ли? Мама да си тръгва ли? Не. Това не. Мама. Къде сте кучетата? Кучета там тук двете. Двете кучета. Двете кучета. Добре. Много хубаво приказваш си. Ти хубав ли си? Я кажи. Хубав ли си? Заре, ти хубав ли си? Чичетата па. Тати боли чичета. Тати го боли ръчичката, да. И той къде е тати? Месът. В болницата? Болната тати. Спинка. Минка. Ми ръчичката? Чичетата па. Да. Добре. Ще ни изпееш ли песничка? Ти хубава песничка. Каква хубава песничка. Ми ще потанцуваш ли? О, да пееш и да танцуваш е толкова трудно едновременно. Ти успяваш, ти си супер. Добре.